не са място, където да се убиват кучета, както много често и в филмите, и в романите се казва. Всъщност става дума за една високо развита религиозна система, за не за някаква примитивна система, както много често си мислим ние и до сега. Не може да става дума за примитивност, тъй като в нашата прабългарска езическа религия виждаме, както вече споменах, виждаме един утвърден култ с ясно изразена практика. Храмовете са удивително еднакви. Ще ви дам един прост пример. В моите изследвания се натъкнах на някои много любопитни факти. Например, в Плискът, големия храм, правъгълния храм пред тронната палата, има за своите размери идеално точно златното сечение. И също така, същия този храм, това е за мен едно от безспорните доказателства за близостта с зороастрийските култови практики, размерите на този храм намират точен паралел в мерната система, използвана в Кавказ и в Иран. Това е системата царски лакти и лакти, което по безспорен начин доказва, че този храм не е стихийно явление, той не се е измислил просто и така. Той си представлява отглас от една много стара традиция. Виждате тук някои от примерите за тази традиция, доста по-рано, разбира се. Но ето тук това, което виждаме в Плиска, канали за вода, очертаващи храмовото пространство. Горния квадрат, малкия е храма. Това е един храм в град Бишапур. Той много наподобява, между другото, нашите храмове, тъй като в него виждаме в много добре запазена квадратна цела. Прокаране под водата водопровод, точно същата идея като при нас, постоянно в храма да има вода, тъй като водата е играла централна роля в езическата обрядност, в случая за зороастрийската обрядност. Значи, нека да припомним, по-скоро вие да го припомните, тези ритуални действия, които извършваше Кан Крум пред Константинопол, пък и много други случаи такива. Безспорно става въпрос за ритуално очищаване и очистване на войниците на Кан Крум. Това със сигурност се е свързало с военните действия, които са извършвани. Все пак убиването в никоя цивилизована религия не се е смятало за нещо приемливо. И за мен лично очистването пред Константинопол символизира така стремежа на Кана да представи своите войници в праведна светлина. Значи това е демонстрация пред константинополските граждани, че ние се стремим към мирно решение на конфликта, така да се каже. И демонстрира, разбира се, надмощието на българския владетел. Да. Това са значи някакви действия в стила на, да речем, на бялата магия, така казано по-жаргонно, нали? Смисъл. Безспорно, според мен трябва да се търси тук идеята, че водата като очистващо средство в българската религия играла, прабългарската езическа религия играла голяма роля и действително Кан Крум най-вероятно извършвал традиционни за българите очистителни ритуали. Значи, вие говорите за зороастризъм. Това е нещо, което много хора вероятно чуват за първи път. Нали? Тъй като книгата, в тази книга, която показвам, са загатните някои от тези идеи, но в момента господин Чобанов работи на друга книга, много по-голяма и с още много нов материал, където нещата ще са казани по вече един така много категоричен и смисъл, много добре мотивиран начин. Като аз много искам да обърна внимание и да го приветствам, че той се опита на твърди факти, както един археолог. Археолога работи с факти, не с... Аз предпочитам да работя само с археологически доказателства, тъй като считам, че палеолингвистиката като научен отрасъл в България, като жанр на лингвистиката, за мен не е достатъчно развита и ние археолозите по принцип опасна, предпочитаме... Като... Да, тя е много особено оръжие, нож с две остриета. Археолозите предпочитаме да работим с конкретни доказателства. От години събирам такива за прабългарското езичество и считам, разбира се, ние не можем да кажем, че прабългарите са зороастрийци, ортодоксални зороастрийци, но тяхната езическа религия в много голяма степен е повлияна от зороастрийския култ, като в книгата съм специална глава съм отделил по въпроса как точно се извършва всъщност връзката между прабългарското езичество и зороастрийския култ. Арена на това смесване, на това културно влияние е Кавказския регион, където има множество най-различни доказателства по чутото Хумаринско градище, което някои считат, че резиденцията на Кубат е едно от местата, където има такъв храм, квадратен храм, който наподобява зороастрийските. Ще покажат пак картата, за да видим всъщност с нашите зрители колко така близък контакт са в крайна сметка старата Велика България и това иранско пространство, което е огромно, или персийско. Между другото, Иран и Персия са синоними. Тук, или по-скоро Иран е общото име, а Персия вече в някакъв по-частен смисъл. Всъщност, за мен лично трябва да се стремим да очертаем... Аз ви моля да обясните все пак на зрителите, тъй като много хора... Зрителите трябва да кажем, че виждаме в момента политическите граници на сасанитски Иран. Това е рано средновековната иранска държава, но все пак дебело трябва да подчертаем, че културното влияние на Иран се простира далеч извън границите на политическото пространство, което владеят сасанидите. Само за сведение ще дам няколко примера. Сасанидски блюда от типа на тези, които са ни известни от Малая Перещепня, са открити в Япония, открити са в Великобритания. А при експедиции от 20 век в Сибир, например, има открито такова блюдо в езическо капище на сибирски народ, Мао и Оби. Това е много известен случай.
Просто влиянието, културното влияние на Иран действително много голямо и върху тези народи, които след падането на Иран създават държави върху неговата територия. В Кавказ, несъмнено, проекцията е много мощна и аз считам, че именно там, в Кавказския регион, е зоната на контакти между иранското културно пространство и българите, които населяват, според мен, векове наред Кавказския регион. Няма как да не се извърши едно културно смесване, заимстване. И ще дам за пример самото съкровище от Мала Перещепина, се счита от всички водещи изследователи, като находката, в която се намират най-много сасанидски съдове в ранното средновековие. Това е просто изключително важно сведение. И самия факт, че българският владетел съхранява, това е от Мала Перещепина, ритуална кана най-вероятно, самия факт, че българският владетел съхранява щупено блюдо, говори е много значително. Явно е някаква реликва, нещо явно, много блюдото важно. Е ценно не защото е сребърно с позлата, да. Блюдото е ценно защото то е реликва, то носи в себе си някакво дълбоко идеологическо значение. А именно, според мен, лично стремежа на българите да се осъществяват в политическата си власт с властта на Чахиншака, с става дума, с старата традиция в иранското пространство. Това е друг предмет от Перещепина, също с много голямо, според мен, лично културно значение. Тук виждаме едно от редките доказателства, че делението на света на 7 климата възниква в предарабската епоха. Не напразно руските учени сочат това блюдо като доказателство, тъй като то представя това деление. Виждате, средата е всъщност основно Иран, където живеят иранските народи и 6 други части на света. Това седемделно деление на света е много устойчиво. Запазва се във всички арабски географии. Климата, да. Всички арабски географии го цитират. И аз лично мисля, че ние можем да видим подобно нещо в някои от българските медальони, които се откриват тук по нашите земи, тъй като безспорно, ето, например, виждате два такива примера, безспорно тази представа за света е била позната на българите, това деление на 7 климата. Не напразно, между другото, много от нашите надписи става въпрос за вътре и завън. Да, това е много интересен момент. То се свързва с климатите, тъй като един от 7-те климата всъщност е вътре. Това е място, където живее българския народ, докато всичко останало е вън. И ето виждате пример, може би наистина за археологическо доказателство за запознаването на тази представа. Другата интерпретация, която е стандартна на такива предмети, с това са слънчеви медальони, но то едното между другото не пречи на другото, тъй като в средновековието символите и значенията винаги са припокривали. Няма такова чисто разграничение, каквото понякога ползваме днес за тези предмети. Значи, излиза, че нашите предци изповядват една религия, която е всъщност една система, много така дълбоко цивилизована, много сходна с християнството, нали, много сходна с монотеистичните култове. Точно така е. Зороастризма се счита за първата световна религия. В момента се датира живота на Зороастра около 14 век преди Христа. Това е хилядолетие преди Буда и 14 века преди Исус. Зороастризма несъмнено е дал своето отражение върху християнството и върху други световни религии, върху исляма. Неговото кредо е добри мисли, добри думи и добри дела. И аз мисля, че не напразно в някои от прабългарските надписи се говори за добрите дела, които правили българите. Надписа на Персиан, примерно. Той е надпис от Филипи и според мен неговото обяснение, странната формула там, трябва да бъде търсена именно в съществуването българите на такава философско-етична система, свързана с философско-етичната система на зороастризма. Тя позира впрочем и на други места, например, когато дебело се подчертава, Кум подчертава в един от своите надписи, че императорът го излъгал. Лъжата явно е нещо, което прабългарите презират и в този смисъл ето отново един мост към зороастрийските вярвания и обичаи. Сега може би да засегнем един друг въпрос, който разбира се в пряка връзка с всичко това. Правихме предаване с професор Дашо Дашев преди няколко, всъщност по-предишния петък, така да се каже най-общо. И там и той, нали, каза каква дълбока такава сарматска, иранска, индоевропейска основа имат всъщност прабългарите. Като разбира се, това не пречи да има и други елементи между тях, но тази е основата. Значи и тук всъщност не става дума само за влияние на Иран, а става дума за някакви такива същностни черти на самото мислене на прабългарите, които естествено много по-лесно се обогатяват с влияние от Сасанидската империя. Аз лично съм привърженик на един умерен подход в идентифицирането на етническата принадлежност на прабългарите, тъй като в онази епоха етносите нямат това значение, което има днес. Да. Имало е голямо смесване, но безспорно основата на основата на прабългарите действително трябва да бъде отнесена към индоевропейските народи и то от тези, ако трябва да е от 4-те групи на индоевропейските народи да посочим коя е групата, която най-вероятно поражда древните българи, това е несъмнено са иранските народи. Тюркизирането е несъмнено, но то вижте, в великата степ по това време тюрките са много силни. Те постоянно извършват различни политически действия. Знаете, това е епохата на Великия Хаганат, неговото разделяне след това на два други хаганата. Няма как да няма известно тюркизиране. Няма как да няма влияние. Да, както в крайна сметка хуните са едно изключително мощно движение на народи. И крайна сметка българите не са изолирани. Те живеят в същите територии, които се извършва великото преселение. Но аз лично съм наведен, че това тюркизиране е вторично. То не е базово, то не е основата на това българската. Виждаме, че имената,
които познаваме, са всъщност ирански. Да, това е една много интересна тема, тъй като доста време се считаше, че праборъвският елит е тюркски елит. И тук веднага се повдига резонния въпрос, ако наистина праборъвският елит е тюркски, защото той носи преимуществено ирански имена.